Здравейте, уважаеми зрители! Ето, че отново е събота, което означава, че ние сме отново заедно в предаването за история, култура и геополитика. Време е за Македония. То, както знаете, е една съвместна продукция на Македонския научен институт и на Национална телевизия България 24. Аз съм Коста Филипов и ще бъда посредник между вашето любопитство, уважаеми зрители, и нашите гости в студиото. Започваме днес, събота, 10 април. Знаете, в началото на нашето предаване сме отделили малко време за водещия, така да се каже, който предпочита да ви представи един полет над заглавията, които са свързани с отношенията между Република България и Република Северна Македония в един по-широк балкански контекст. Да ви представя тези заглавия, които съм избрал днес, свързани с събития от изминалата седмица. Първото заглавие. Зоран Заев поздрави Бойко Борисов за победата. Македонският премиер Зоран Заев поздрави България за успешно проведените избори. Премиерът на Република Северна Македония говори пред журналисти. Заев поздрави българския премиер Бойко Борисов за победата във вота. Поздрави, както той е сказал, се изпращат на всички получили мандати в Българското народно събрание. Защо е целият този интерес? Защото македонското правителство очаква съставянето на водещите институции в страната, в Република България, защото тогава се очаква да продължат разговорите за двустранно споразумение. Заев вече изрази своята увереност, че историческите въпроси могат да намерят решение. Продължаваме. Второто заглавие. Аферата двойник в Република Северна Македония ще има международни последици. На 5 април, това беше понеделник, началото на тази седмица, опозиционната партия ВМРО-ДПМНЕ публикува документи за това как няколко души, заподозрени в организирана престъпност в региона, са получили документи за самоличност и паспорти на Република Северна Македония. Според данните, с които ВМРО-ДПМНЕ разполага, става въпрос за издадени около 200 документа на криминални структури на Балканите. По-късно стана ясно, че става дума за 215 документи, които прикриват самоличността на някои от собствениците на тези лични документи. Още на следващия ден, 6 април, вторник, беше проведена мащабна полицейска операция, наречена «Двойник», при която бяха арестувани 9 полицаи, работещи във Вътрешното министерство, които са част от мрежа за фалшифициране на паспорти и лични документи. От Министерството на вътрешните работи на Северна Македония съобщиха, че операцията, която все още е в ход, тъй като майче има един от тези обвиняемите полицаи, се търси допълнително, предполага се, че вече е някъде в чужбина, тази операция се провежда в координация с разследващия офис на посолството на САЩ и Интерпол. И последното заглавие, което е свързано с Косово, не толкова с Република Северна Македония, Вьоса Османи е новият президент на Косово. Косовските депутати избраха за президент на страната адвоката-реформист Вьоса Османи, 39-годишна съпруга, майка на две близначки. Депутатите избраха най-популярния косовски политик Вьоса Османи за президент, преодолявайки опозиционния бойкот, който не позволи на парламента да има необходимия кворум от 2/3 от гласовете на 120-местния парламент по-рано. След третия кръг на гласуване, когато вече се гласува с обикновено мнозинство, 38-годишната адвокатка, възприемана като представител на по-младото политическо поколение в Косово, решено да се бори с корупцията, получи 71 гласа от 82 присъстващи депутати. Това е всичко, уважаеми зрители, което бях приготвил в нашия полет над заглавията за днес. Събота, сега да ви кажа няколко думи за нашите гости в студиото. Най-напред ще ни гостува професор Николай Йорданов от Института по изследване на изкуствата при Българската академия на науките, с когото ще се върнем назад във времето да видим българския театър в Битоли, в Скопие, в периода 1941-1944 година. Във втората половина на предаването ще дойде доцент Лъчезар Стоянов от нов български университет, с който ще отбележим 100-годишнината на историка професор Любомир Панайотов, техен учител.
както и на господин Стоянов, така и на много други млади историци. Ще и ще поговорим за националния идеал и неговата съвременна проекция. И разбира се, редовната рубрика «Памет», посветена днес на една изключително трагична фигура в борбата на българите. Лазар Поп Трайков от село Дъмбини, Косторско. Предлагам да направим една малка пауза след толкова много приказки и да продължим нататък с нашия първи гост. Както вече ви казах, в студиото вече е професор Николай Йорданов от Института по изучаване и изследване на изкуствата при Българската академия на науките, когато вие познавате, уважаеми зрители, от един чудесен разговор, който направихме през януари месец, ако си спомняте, по повод годишнина от смъртта, мисля, че бяха 70 години от смъртта на Войдан Чернодрински. Тогава се договорихме с него, когато дойде времето, а то вече явно не настъпи, да поговорим за театъра, българския театър в Македония тогава, във времето 1941-1944 година. Казвам добре дошъл на професор Николай Йорданов още веднъж и, както се казва, да започваме. Вие ми предоставихте едни снимки, които сме монтирали, по които вероятно няма да е лошо да ги коментираме тях и заедно с тях каква е ситуацията и какво всъщност е означавал българския театър в тези 4 години в Македония по това време? Аз благодаря много за тази покана, защото тези театри умишлено са били забравени след Втората световна война. Поради двусмислените вече отношения с Югославия, а и поради това, че поначало не се е давало гласност на културните политики, които българските правителства са развивали в присъединените земи по време на Втората световна война. Искам да кажа, че поначало, още от 40-та година, когато Южна Добруджа се присъединява към България, веднага на момента се откриват два театъра в Добрич и Силистра. Те и до сега съществуват, слава Богу. След войната Южна Добруджа остава в пределите на България. Но също така се откриват театър и в тогавашния град Гюмюрджина, днес Комотини, което е в Гърция. И разбира се, във Вардарска Македония, това са Скопие и Битоля. Какво мога още да кажа за вида на театрите? Това са държавни инициативи. Преди всичко искам да подчертая. И тогава има една сложна иерархия, която е и определена от закона за театрите. Нека да кажем, че 1942 година се приема специален закон за театрите и той постановява следната иерархия. Създават се 5 народни театъра, не един, както имаме сега, което значи напълно държавни театъри, поддържани от държавата, изцяло комплектовани, художествено, технически, административно. И това са градовете София, разбира се, след това Пловдив, Варна, Русе и Скопие. Така че, от гледна точка на художествения живот, в тези 5 града, през периода 1941-1944 година, ние наистина имаме един много интересен художествен живот, съизмерим дори с някои европейски театри по това време. Мога да кажа, че театъра в Скопие... Дали вече не е време, колеги, да покажем първите... Виждаме афиш на Бащи и синове. Това е една пиеса от Владимир Полянов, поставена в театъра в Скопие през 1943 година. Запазен е този афиш. И можем да погледнем в него и шрифта, и въобще изписването Народен театър Скопие. Това е точното име на театъра, който е основан в Скопие от българската държава. Съобразно това решение за създаването на 5-те народни театри, нали така? То е точно така, а дори в Скопие специално то се предхожда от това, че след като българските войски влизат в Македония и България поема административно управлението на Вардарска Македония, това е един календар, който е издаден 1943 година от Скопския народен театър. Още тогава Богдан Филов подписва заповед «Открива Народен театър в Скопие». Така. И веднага от 1 юни, тогава Борис Йоцов е министър на просветата. Ето това е сградата, ще кажа няколко думи за нея. Да, разбира се. Веднага подписва една заповед, с която назначава
оперетния режисьор Стоил Стоилов за директор на театъра. Той преди това е директор на кооперативен театър в София. Така е режисьор и също така актьор. И българският театър се настанява ето в тази хубава сграда. Нека да кажем, че тя е построена по време на сръбското управление на Вардарска Македония, още 27-ма година. И тези, които са ходили в Белград, могат да забележат прилики. Искате да кажете, че си има модел някъде от Белград, така ли? Има си модел, защото той е почти копие на, да, на да, Националния театър в Белград. Може би да кажа един много любопитен факт, добре, че още след Междусъюзническата война, сърбите създават една любителска трупа, която се подпомага от управлението и за нейния директор до избухването на Първата световна война е не друг известният комедиограф Бранислав Нушич. Да. А това е вече трупата, първата трупа на театъра. Само да кажа нещо, уважаеми зрители, че сградата, която видяхме преди малко на театъра и която, както професор Йорданов подчерта, че е копия на Белградския театър, беше възстановена абсолютно на същото място, в същия формат, може би малко направена малко по-луксозно, като част от програмата на правителството на Никола Груевски, Скопие 2014. Имаше и тържествено откриване с високо присъствие и това беше, как да кажа, един символ на това, че се връщат онези емблематични сгради на Скопи, които са били между двете световни войни. Точно така. Самата сграда, нека да кажа, когато българската управа влиза в нея, реконструира, особено вътрешно, салона, сцената. Директора съм намерил една записка до Министерство на народното просвещение и пише, сърбите се е стопенисвали лошо, значи сградата е кокетна и веднага се хвърлят пари, за да се модернизират сградата и сцената. Местата са 750, това не е малка сграда. Разбира се. И след това, по време на голямото земетресение в Скопие, 63-та година, тя е разрушена. Ако прегледате македонските медии, ще видите, че има дебат дали е трябвало да се разрушава точно така. Тогава. Тя е била доста повредена от земетресението и наистина е имало много сериозен дебат между архитектите, специалистите, експертите, дали да се положат усилия за възстановяването и, или по-скоро да се разруши. Наново, но наделяло е в тогавашните политици или не знам как са стигнали до това решение, защото да са и 63-та година да пипаш нещо, което е свързано с Сърбия, не е било много така безопасно. Съгласен съм, но може би тогава и там, както и тук, управляващите с лека ръка са разрушавали от миналото сградите, надявайки се, че много лесно ще могат да направят други сгради. Те наистина са направени, само че те са ужасно грозни, които са създадени. И едва след като през 2013 година тя бе възстановена, вече Националният театър на Македония играе в нея. Но все едно, наистина, ако погледнем исторически, ние до 1941 година в тази сграда имаме един сръбски театър, който играе на сръбски. Той се казва, между другото, на името на краля на Югославия, Александър I, така се казва самия театър. А след това имаме български театър, който е част от българското културно наследство. И вече след Втората световна война, новите реалности, се създава Македонския национален театър, който съществува и до днес. Така е. Ето снимката. Да. Връщаме се отново в нашия разказ, да? Ами това е първата трупа. Какво остава? Веднага се командироват в Скопие артисти от Народния театър, примерно Петко Атанасов е от Народния театър, от Варненския театър, да речем един Христо Динев, Георги Громов. Това са известни имена на театралните историци. И разбира се, Милка Атанасова е Рато, Веселина Манафова, така актьори, които са от тогавашния български провинциален театър. Това е пак същата трупа, 1941 година, малко по-късно. След малко ще се появят, имаме снимка и само на женския състав. Женския състав, да. Да, това е друга снимка вече, която може да се види и в интернет, се разпространява често. Около директора Стоил Стоилов се назначават двама много интересни режисьори. Един е Стефан Сърчаджиев, така доста известно име. По-късно, нали, той работи в Народния театър в София. По-младия му колега е Александър Иконографов. Това е един много талантлив български режисьор, завършил в Париж. Между другото, веднага е разпределен в Скопие. Около тях така също има интересни имена.
Примерно драматурга на театъра е Петър Горянски. Едно интересно име от българската литература, което сега професор Пламен Дойнов от Нов български университет, той направи няколко публикации, изследвайки неговата литературна и обществена дейност. Така доста активна, репресиран, между другото, след Втората световна война в България. Помощник режисьор е Антон Панов. Сега, Антон Панов, това е, ако погледнете днес съвременната македонска литературна история, ще видите, че той също е, така се каже, обявен за македонски автор, чиста проба, но всъщност той прави своя дебют на сцената с известната му пиеса «Печелбари», именно във втория сезон на българския театър тогава, и той работи като помощник режисьор по това време. А художници са Тома Владимиров. Той остава след Втората световна война в Македония и вече се става част от новата македонска културна среда. А от България Владимир Мисин, който пък е свързан също с Варненския театър много силно. Изобщо пак казвам, подчертавам, това са имена, които са значими за българската култура. И не случайно казах, че в Скопие, може би след София, в тези три сезона на театъра, 4 години, но 3 сезона реално, сезона, да. Това е може би втория по така с художествена сила театър, който така поставя няколко много интересни заглавия. Видяхме преди малко от... А, ето. Ами това е знаменитата пиеса «Майстори», да, която е поставена на сцената на театъра в Скопие и която има, разбира се, огромен успех. Премиерата на театъра, нека да кажем, е «Борислав» на Иван Вазов, а това е от третия последен сезон, 43-44 година, на «Майстори», която наистина печели така сърцата на публиката в Скопие. Продължаваме с снимки от «Майстори». Аз го намерих в един албум, между другото, на артист, който чудесно, беше подарил, да, разбира се, на библиотеката на Съюза на артистите в България. И мисля, че така придобиваме представа за естетиката, да, и най-вече на сцената, но до някъде и на актьорската игра, разбира се. Това е също сигурно. Също е, да, също е от «Майстори». Така знаменита сцена, когато се връща Живко от Горбет. Иначе какво можем да кажем нещо по-интересно за... Има ли местни хора, които да, да участват в трупата в Скопие? Да, има. Ето аз, нали... това е хубава снимка. Да, тя е много по-ранна, разбира се, от 1908 година, когато след Малотурската революция отношенията се подобряват с княжеството и Народният театър от София предприема турне в Битоля, така, воден от Пенчо Славейков тогава. А снимката е интересна, въпреки че от предходен исторически период, но тя показва тези хора, които са се събрали на площада. Страшно много народ. Не отиват на театър, те посрещат своята българска трупа от София, която е дошла. Да, да. Знаменита снимка, между другото. Та, театъра в Скопие, нека да кажа, че той организира веднага един курс за драматични артисти. И там някои от тези артисти, които после остават в трупата на Македонския национален театър, реално са завършили тази школа, в която преподават директора, двамата режисьори, Сърчеджиев и Иконографов, самия Петър Горянски, драматурга. Така че така има някакъв принос, който, мисля, не е съвсем за пренебрегване. Той не е подчертаван, между другото, в македонските исторически изследвания. Напоследък защо има известна... Защо ли не се очудвам? Ами да, няма място за очудване, ако знаем цялата политика, но това, което ми е правило впечатление, някакси сръбския период се представя като континуитет на македонския национален театър, а българския период някакси се забравя, то е нещо чуждо, а то е тъкмо обратното, нали? Да. Ако се върнем към годините 1941-1944 година. А в театъра в Скопие също така създава и детски отдел. Самия Стефан Сърчеджиев го поема и там се поставят и пиеси за деца. Например, «Робинзон Крузо», една драматизация, която печели огромна популярност. И от София идват, да речем, актьори като Георги Стаматов, които поставят. Петко Атанасов като актьор също се занимава с постановъчна дейност. И въобще театър развива една много, много сериозна художествена и педагогическа дейност сред
местната културна среда. И резултатите са категорични. Те имаме сравнение от самия Стоилов, който пише доклади до Министерство, колко са били посещенията по време на сръбския театър и колко са посещенията по време на българския театър. Огромен превес към българските спектакли, към българския репертуар. В тези 750 места, да, които... Пълни, да, догоре обикновено. И дори има така спектакли, те казват, направихме подвижна сцена, дори на открито. Mm-hmm. Те играят, mm-hmm, особено когато те гостуват в Щип, в Велес. Това иска да ви питам, дали извън Скопие са гостували с някои от тези, да, постановки? Политиките тогава на театрите са били задължително да се гостува в близките градове. И театъра в Скопие е гостувал в Велес, в Прилеп, в Щип. Това са големите градове около Скопие и дори до Битоля, където отделно се прави сега, театър. Да кажем няколко думи за Битоля. За той общински театър вече. Да. Води се областен тогава. По същество, към днешна дата, да, може да кажем театър, който е поддържан от общината с частична подкрепа от държавата. Там е доста по-трудно, не като в Скопие. И той се създава чак през 43-та година. Той реално съществува един сезон. Тогава има кино Балкан, то е преустроено за театрална цел, то е поддържано много дълго време, чак до 70-те години, ако не се лъжа, на миналия век, когато вече се построява новата сграда, сега ако отидете в Битоля ще видите на театъра, но до тогава те играят в кино Балкан. В този театър ние не може да очакваме кой знае каква художествена продукция се измерима с Скопие, поради обективни причини. Една от причините, между другото, Стоилов е посочил в докладната си, освен трудните комуникации, и той казва значителен брой не българско население, т.е. албанците, да, нали, които не проявяват кой знае какъв интерес към... Разбирам. Към продукцията на българския театър, но местното население, което си е от български происход, то си ходи и гледа редовно. Там директорът е Живко Оджаков, това е една фигура известна пак на театралните историци. Той ръководи един така пътуващ окръжен театър на Пловдив и също така разчита на гостувания от Скопие, от София за постановъчни така цели. Там по-трудно можем да говорим за устойчивост. Нали? Да. Става въпрос за един сезон. Но вижте, театъра в Скопие, 3 сезона, това все пак не е малко и би трябвало да се остане като част от българската културна история. Битоля е един силен театрален град и сега в Република, да, Северна Македония. Е, това е факт. Там трупата е много активна, много... Но съседния град Прилеп, в който, ако не се лъжа, се провежда театралните дни, националните, държавните театрални на Войдан Чермодрински, очевидно са свързани с това, че той е от този край. Че... Да, Войдан Чермодрински е от Дебърско, да, както говорихме миналия път, и понеже те правят фестивал на националната си драма там, реално, те затова са го кръстили Войдан Чермодрински, считайки го за основоположник на македонската драма. Така, да. Там нямало ли присъствие българско театрално? Има самодеен театър и второ има гостувания на театрите от Скопие и Битоля. Това е, пак казвам, решението, което между другото, аз и в други дебати съм го споменавал това, да, нещо. Тези политики от 42-а година, закона имам предвид, са доста рационални политики, където ти разделяш страната на основни области или региони, където създаваш един мощен театър и той има ангажименти да пътува до съседните градове и да представя една качествена продукция. Противно на логиката след 44-та година в България, едва ли не във всеки град да се създаде театър по подобие на народния, то е невъзможно. То беше така, горе-долу. Да. Всички области, окръжни градове. Тогава, да, градове, окръжни, да, градове тогава имаха свои народни театри. Да, факт. Сега, да, вече не знам колко са, не, колко останаха, живеят ли още. В значителна степен те продължиха. Защото никой не закри, така да се каже, театрите. Имаше обединение някъде на драматични и куклени театри. Но художествено живота показва как той рязко разграничава нивата. Нивата на театралния живот следват концентрацията на градското население, казвам съвсем просто.
Сега се сетих, когато преди малко казахте, че има и детска школа или в Народния театър в Скопие, да, детски отдел, че започвайки работа в Република Македония тогава, преди 94-5 година, в театъра за младенци, младежкия техен театър, основна фигура беше българския режисьор Боньо Лунгов. Това е една практика, която по принцип е много хубава. В македонския театър много често се каниха български режисьори, защото те са добри и можеха да допринесат както за така, обучението на актьори, така и за самата театрална продукция. Боньо Лунгов, знам, че беше чест гост в Македония. Също да споменем Крикора Зарян, да. Краси Спасов. Точно. Дори като казвате това, се сетих една много интересна история, която Иван Добчев беше описал при поставянето на януари в Скопие. Съм гледал на македонска сцена. Гледал съм го януари. Беше, да. Ама историята е много интересна, защото те с Радичков отиват след премиерата да си получат своите съответно авторски проценти и режисьорски хонорар. Да. И те са вече в тази стара сграда на театъра преди реконструкцията, където те играеха до 2013 година и казаха в счетоводството, видяхме една картина. И се спобутахме и двамата и казахме, бе, това не е ли майстора? Те вика, не съзнаваха, че за тях беше картина на майстора. То е било като подарък, очевидно, от майстора. От някой, да, от него и закачена там. Да, да, да. Но тя се е прехвърляла след това без... Ето, това е много жалко. Пак казвам, никой от нас сигурно не проявява някаква агресивност в момента. Жалкото е, когато се губи паметта за нещата. Е. Това е искреното ми съжаление. Понеже времето ни свършва, професор Йорданов, за интересните любопитни разговори никога то не стига. Едно обобщение с едно изречение. Мястото на българския театър в културата на българското население в Македония. Много значимо място. И да кажем, че поначало, между двете световни войни, театъра е едно от основните изкуства, което определя, да не кажа в най-голяма степен, определя мисленето, чувствителността, ако щете и разширява житейския хоризонт на хората, а специално в днешна Вардарска Македония, театър, разбира се, поставяйки български пиеси, Вазов, Рачо Стоянов, Полянов и други, Страшимиров, разбира се, той е допринасял и за тяхното запознаване с българската култура, литература, театър и традиции, които по някакъв начин вече са били до някъде прекъснати след Междусъюзническата и особено след Първата световна война. Така че голямо и значимо място и не бива да забравяме. Не бива да го забравяме. Да. Надявам се, че фърлихме известна светлина върху този период и тази част от историята на българския театър, защото това си история на българския театър, нали така? Да, да, да. Уважаеми зрители, благодаря на професор Николай Йорданов за увлекателния разказ. Надявам се да имаме пак възможност да се срещаме в студията по тази тема, с която той работи толкова дълги години. А сега е редовната рубрика Памет, посветена на Лазар Поп Трайков. Лазар Поп Трайков е роден на 10 април 1878 година в село Дъмбени, Костурско, в Османската империя, днес Дендрохори, Гърция. Той е български революционер, деец на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, Костурски воевода и участник в Илинденско-Преображенското въстание. След като завършва основното си образование в селото и прогимназиалното си в Костурското българско третокласно училище, продължава да учи в Битолската българска класическа гимназия и в Солунската българска мъжка гимназия. За делото на ВМОРа го привлича Дамян Груев. Завършва гимназията, но още като ученик обикаля Костурския район, като подпомага делата на ВМОРа. Завръща се в Дъмбини и става учител в местното училище. През есента на 1899 година е осъден на 2 години затвор и е заточен в Корча, откъдето се завръща през късната есен на 901 година. Обикаля Костурско с Гоце Делчев, Пандо Кляшев, Васил Чекаларов и Марко Леренски.
На Смилевския конгрес е избран за член на горското началство в Костур и за заместник на главния щаб на въстанието. Сериозно ранен, попада в ръцете на бившия свой другар, войводата Коте от село Руля, който вече е преминал на добре платена от костурския гръцки владика Германовска Равангели служба. Вместо да му помогне да се излекува, родоотстъпникът Коте го обезглавява и занася главата на революционера на владиката, който украсява кабинета си в митрополията с снимката на отрязаната глава. Тази зловеща практика ще бъде точно повторена само 10 години по-късно през 1913 година, когато отново отрязаната глава на другаря на Лазар Боб Трайков и Христо Селянов, Васил Чакаларов, ще бъде снимана, разнасена и показвана из костурските и леренските села, за да сплашва българите. Умира на 12 октомври 1903 година. Помнете Лазар Боб Трайков. Лазар Боб Трайков. Помнете Лазар Боб Трайков и неговата съдба. Както вече ви казах, уважаеми зрители, продължаваме нашия разговор в студиото. Вече е доцент Лъчезар Стоянов от Нов български университет. Добре дошли. Добре, заварил както се отговаря по български. Сега, ние тук имаме една малка такава симпатична практика, когато някой гост е за първи път в нашото студио, да му дадем думата да се представи малко повече пред нашите зрители. Така че, имате думата. Общо взето, не съм от съвсем неизвестните. Какво да кажа себе си? Историк, завършил Софийски университет. Доктората ми е научен ръководител, академик Илчо Димитров, следователно авторитетен човек, от който много неща съм научил. След това 20 години в Института по история, като член на секцията Български национален въпрос, как последно се казва, защото тя няколко пъти промени имената, от които цели 7 години бях и ръководител. Да. Следователно, така тази тематика дълбоко така се е вплела. Аз съм се посветил на нея. Ако щете така и родово, разбира се, и родовите връзки, и родовото наследство, а и вътрешните ми убеждения, разбира се. Така, ние се договорихме да днеска да припомним професор Любомир Панайотов, да, който на 100 години от неговото рождение се навършва сега. И той е бил ваш колега, преподавател, може би, директор, ръководител и всичко това. Да. Да, и да кажем няколко думи за него и после да видим... Много думи заслужава този човек. Така. Но времето е ограничено и все пак трябва по-стегнато. Да, знаете ли, че когато... Ето това е той, нали? Да, точно това е, да. Да, така. Знаете ли, че търсихме да покажем, да илюстрираме нашия разговор с повече снимки или нещо, или някакви кадри, но успехме да намерим само това и една корица на македонски преглед, списанието на Македонския научен институт. Не знам защо. Уж се ровихме достатъчно. Толкова ли е анонимен професор Панайотов? В никакъв случай. Нали? Той беше много известен човек, да, и много заслужил. Сега, да, точно за него ще говорим. Да. Но той, както и това поколение, те така горе-долу и баща ми, ако и така професори, хора подредени, самата наука изисква една подреденост, но не бяха подредени в личните си неща, в личния архив. Работиха така за каузата, за ежедневието, много важни неща и документи, които са създавали, и трудове, които са писали, не проявяха кореспонденция, която са водили, не проявяха особено така старание да ги запазат. И аз се опитах и така от баща ми и се оказа също много, много скромно това, което накрая той решил да съхрани. Не е бил. Така и с професор Панайотов. За жалост и сина му, и дъщерята, много симпатични така и културни хора, но и те нямаха така памета за това. Интересно, наистина много малко е останало. На времето, като правихме един алманах Македония, пак тази същата снимка намерихме. Очевидно много, много малко е така възможностите, от които може да избираме. Сега за професор Панайотов, той е на 13 април е роден. Знам, да. Да, да. За това исках, но малко да.
точно е така. Да, тези дни. Тези дни, да. Съвсем подходящо е. От Малко Търново, там и прекарва и младостта си. Сега Малко Търново, до голяма степен на това може да дадем и по-нататъчно занимание. Знаете, Малко Търново е центъра на Преображенското въстание, втори център на Илинденско Преображенското въстание. Борбите на тракийските българи. Борбите на тракийските българи, точно там е центъра. Да, така. Сами Мурот е увързан, дават и жертви. И той до края на така на дните си много това и го потикваше, и особено така тракийските проблеми много бяха на сърцето, макар че акцента в работите му като че ли и то по естествени причини, така както и цялата умонагласа на българите, май Македония е по-болната и по-дето ни тегли и ни принуждава къде е добро, къде не да се занимава с нея. И това е и най-голямата му книга, която той пише, и тя е с най-сериозен научен принос и остана, а това е за Илинденско-Преображенското въстание труда му. Той вложи в него, в тази книга, много усилия, много време, много пунктуалност, на което той беше така приучен. Учен от старата школа. Да. Учил се от старите големи български професори от предвоенните години, които от своя страна са учили в най-големите европейски школи. И той беше такъв един истински наследник, като менталитет, като начин на работа, на отношение към материала. Тази прецизност, методичност, непребързаност, внимание към факта, премереност в оценките. Изобщо един така типичен академичен стил и начин на писане и отговорност в науката. Нещо, което за жалост май почва да се позагубва в този поток от хора, пишещи и говорещи. Така. Всеки какво се присети и как се присети. И той е така тип човек от старото поколение. Защо го честваме? Може би това е следващия закономерен въпрос. Ами често, защото това е човека, който направи най-много да се възстанови и изобщо интереса и разработките в нашата историография по националния въпрос. Той ли създава, негова ли идеята за създаване на секция по националния въпрос така в Института за исторически изследвания при БАН? Така ли е? Точно така, да. Точно така е. И тук е голямата му заслуга, но той има една предистория. Добре. Завършва 48-ма година, 49-та година. Той е наистина много способен, отличава се, така, откорява се в курса. И с конкурс постъпва в Института по история, който е създаден, той е 47-ма година. Там започва така заниманията с история, опита се национален въпрос, не е много желателно и го се прехвърля или го прехвърлят, може би едно малко по-сложно съчетание, в Института по история на БКП, тъй като, така иначе, вече това е 53-та година, тъй като по държавната необходимост, иначе силно нехилистично настроеното държавно ръководство, все пак трябва да някой да им дава съвети какво е ставало там с този български национален въпрос. Проблемите в самите с македонството в България, осложнените след 48 година отношение с Югославия, които се заплита и македонски въпрос. Беженците, преследване на българи и процеси там, това са българи, голяма част от тях са и стари членове на БКП. Трябва по някакъв начин да вземат отношение. Са тези хора добри ли са, лоши ли са, защо ги преследват, били са членове на БКП, са там ги преследват като българи. И общо една необходимост по тази причина така в доста секретен план го изтеглят и той от 58 година открито, но преди това на експертно ниво започва всъщност да се занимава с български национален въпрос и темите, които той сам се спира и успял да наложи, това е важно, искам да кажа, системно да изучава политиката на, първо на социал-демократите и Благоев, после на комунистите по национални въпрос. И от 58 година той започва методично да се занимава. Защо 58 година? Ами 58 година македонизма в България като държавна политика е спряна и
Той беше спрено, а пак направиха едно преброяване. Това което... е едно фамозно преброяване. Което посил... ни го навират още във всеки спор, който навират имаме. Но това е по силата на инерцията. Престава да ги записват на сила македонци. Слава Богу, насилието упражнява върху населението, поне е спряно. И професора, по това време още не е професор Панайотов, е човека, който инициира да започне да се преосмисля цялото това поведение, това насилие. Той оттам започва методично да работи. Той инициира и това е човека, който може би с тези неща, които остават зад, така, доста зад кадъра на официалната история, той инициира и това да България да има едно по-достойно отношение. Знае се българо-югославските отношения и специално по македонски въпрос са подвластни на българо-съветските отношения. Така е. И за жал с голямото, без да влизам в подробности на различните периоди, които ту на възходи, изближение, пък намразване, но професор Панайотов е този, който казва, че ние не може така да продължаваме да сме само така потрапевшата страна. Трябва да имаме една достойна позиция. Да спорим, каза, е безмислено. Това е съвършено безмислено да спорим с тях. Убедение не може да го разбеди. Затова той изключително набляга на документите. И каза, документи са тези, които скършават фалшификациите. И по негова инициатива на първия конгрес на всъщност втория световен конгрес на историците, който е в Москва, той с фактически позволението на един друг голям патриот, академик Димитър Косев, но заслужил човек, член на ЦК и представител на историците, тъй като всички гилди имат по един представител, той е най-висок поставения, но също дълбок патриот. И разбира се, убеден комунист, той участва в септемврийските събития, има и присъди, но те издават, почват се подготвят под ръководството на, по инициатива и под ръководството на професор Панайотов, един много важен сборник с документи. И той се казва документи за историята на Македония. И тъмън го отпечатва с корицата всичко, ще го носим на конгреса в Москва. От Москва гневно ни поглеждат, защото Хрущов е пообърнал нещата. Точно, така беше, и Югославия не трябва да бъде дразнена. България ме в кърпа върза, с България няма какво се съобразяваш. Тук можеш да наредиш, но Тито, неувързаните, движението на неувързани тогава набира скорост. Тито е един от тримата важни фигури. И тази книга по спешност на ръка е преработена, титлната страница е сменена. И по идея на професор Панайотов е прекращават история, документи и материали за историята на България. Македония няма, така ли? Махат. Само, че на колите, на всяка кола, на всяка 16-та страница, пише истинското заглавие. Истинското първичното заглавие. Да. Закарвате в Москва и където така съветските другари, малко в кавички случая трябва да го кажем, не позволяват официално да разпространяват, но нашите делегации има своите там по-частна линия, кой 5, кой 10, кой 3, кой 2, получава широко разпространение. Така или иначе тя е легитимирана и при следващото завъртане на рулетката, което отново Съветския съюз някак се съгласява ние така да отстояваме позициите си, да се ние Съветския съюз се дистанцира от малко от топлите отношения с Югославия, тя излезе и беше преведена и на практически всички големи езици, вече под едно ново заглавие, Македония, документи и материали. Сборни документи и материали, сборни, да. Един такъв, голем зелен дебел том. Зелен дебел, да. Да, да. Абсолютно същия сборник, има няколко добавени, но това е канавата, която професор Панайотов. Професор Панайотов почва така да му е тясно в Института по история на БКП, тъй като той в структурата на ЦК е директно подчинен. Сега, това директно нареждане спира и пиши, има само служебно, за служебно ползване, на за другаря еди кой си справка. И той търси път. Това не може да задоволява един истински учен, нали така? А той е човек с истински така, академични качества, да. Академични стремления. Да. А и един изключително честен човек. И 69-та година се обявява
Пак така, чрез приятели, место за професор отново в Института по история. Той кандидатства. Има и други. Това е един от малкото случаи, в който се явяват и други хора за този место, но той го печели и става заместник ръководител на история на България по времето на капитализма. Воин Божинов, неговия приятел, е начело, а той е втори. Директор на Института по история вече е академик. По-късно малко ще стане академик Христо Христов, един също така забележителен български патриот. И който заедно с академик Косов са първите, които им позволено више да напишат неща. Академик Косов пише за извръщаването на българската средновековна история. А единствената студия върху македонизма, което дълго време си оставаше, сега аз написах, по-късно, преди 10 години написах, за македонизми сега е една по-голяма работа, академик Христов, който в исторически преглед, официалното списание на Института по история, но и така средишното списание на историческата наука в България, официоз, може да се каже, публикува точно за македонизма една студия. И така се създаде всъщност едно ядро. Отивайки там, професор Панайотов, като инициативен човек, с изключително благ характер, и това е едно рядко съчетание на душевна благост и душевна твърдост. Изключително благ. Той е, така, няма човек, който да е работил, да го е срещал и да е казал и половин лоша дума за него. Добронамерен, мек, спокоен човек. Там така решават и успява да издейства, да се създаде една проблемна група. И проблемна група по български национален въпрос им отстъпват. Тази група, те са 5 човека, но отпускат 3 аспирантски места. И той взима 3 млади хора. Кои са те? Ами, това е Димитър Митев, да. Георги Генов, да. И Цветана Мичева. Те му стават докторанти. Георги Генов е в висше икономически, нали горе? Не. Не ли той? Не този. А. Той също беше от секцията. Занимава се с МПО и организацията в Съединените щати. Отначало и така е по-болнав. Да. Не прави. Изобщо... Той, благодаря на него, и заедно с Воин Божинов и други съмишленици, професор Добри Мичев, който се представлява, почват да бомбардират ръководните кадри в България, че тази нова обстановка и изострените отношения с Югославия и по македонски въпрос трябва да намери някаква институционална, една постоянна институция, която постоянно и системно да се занимава. И която трябва, както той го вижда, и това беше дълновидното, както да подготви млади хора, които в перспективи задълбочено да работят и да отстояват български интереси, но и достатъчно брой сътрудници, които да издават документи. Това му беше така заветната мечта. Издаването на документи. Това не може да се спори с документите. Това отговаря на една промяна в самата Югославия. 1974 година Тито прави поредната промяната на Конституцията, да. Под хърватски натиск и недоволството на албанците. Да. Той фактически даде практически права на републики и на Косово и на Войводина, които формално продължаваха да са автономни провинции в рамките на Сърбия, но ги еманципира до голяма степен от сърбите. Това развърза ръцете на Скопие и те вече можеха по-открито, не винаги да ангажират Белград или поне привидно, да се държат все по-агресивно. Именно с тези аргументи професор Панайотов успява да издейства и 80-та година се създава секцията Български национален въпрос след Берлинския конгрес и сега по-просто Български национален въпрос, както е последното и название, им откриват цели 12 щатни бройки. Да не би тогава цялата тази сегашна генерация съвсем сериозни учени, историци, оттам да е тръгнала. Включително моя милост. Нали? Завършвайки и така завършвайки докторатурата, така и професор, бях убеден и че така ме тикаха. Наложихме да се занимава с периода на социализма, нещо, което аз бях и на път да се откажа. Това беше нещо съвсем противно. И винаги така национални въпрос. И изведнъж
баща ми казва, бе, там създаде се една секция и го видя го професор Панайотов и спава, бе, казва, сина ти завършва, що не дойде това момче тук да си поговорим с него. Сега проблема беше, че професор Силков в Института по история на БКП ме беше калдисал и... Не иска да ви пусне, сигурно. И професор Илчо Димитров ми е дал, като вече като ректор на университета, ми е дал препоръка там да постъпя на работа. Бре да му се не види. Обаче, слава богу, конкурса в Института по история по-напред. Явих се, спечелих го и така 20 години... се занимавах с този въпрос. Доценности, за съжаление, времето ни свърши. Толкова бързо. Толкова бързо, разбира се. Да. Но вижте как приятно е да си спомните за този човек. Изключително. Нали? Изключителен човек. И така да... Човек, който с блага душа и с твърдост, обаче и убеденост, защитаваше България. И направи много. Много. И трябва сме... Такива хора трябва да ги помним. Благодаря ви много за този разказ за професор Любомир Панайотов, чието 100 годишнин отбелязваме на 13 април. Нали? 13 април. На 13 април ще отбелязваме следващата седмица, уважаеми зрители. Това беше всичко за днес. Аз съм Коста Филипов и бях посредник между вашето любопитство и нашите гости в студиото. Довиждане до следващата събота в 11:10 с предаването Време за Македония.